Здравейте, аз съм Ръки Нови 00 и до мен тук е Голо 001. Там се оставя малко клей да се пече. Съмва се. И за какво снимаме клип? Какво снимах с тебе клип, Гого? За Майнкрафт. Да. Че за какво да направя в това бунгало? Ще сложа някои неща. Хипер гаден лак. Шантово. Така. И сега? Какво? Моля? И сега какво? И сега какво ли? Направих си 8 тук. Супер! И стана като сигурно. Абе, супер! Си прекарвам в той сили. Но съм самотен. Няма никой. Там. Няма никой. Бъгна се. Мама. Да знаете, аз съм на слушалки и не ме интересува какво говорим тук. Защото никой, освен мен, не чува това, което си говорим. Да, и той с кеф. Защото ако говоря някои глупости, ще го накажат. Нали? Да. И може би Тимбуш ще се включи в разговора след малко. Абе, той кога ще се включи, бе? Не знам. И буквално след като сложи той... Каза максимум половин час. Да. Буквално... И стана бул. Буквално след като спра този клип и го кача, почвам на Assassin's Creed 3. Добре. Гого, нямаш нищо против, нали? Не. Ай, хиперлаг... Кеф ми е да имам слушатели. Аз се надявам някой да ми харесва клиповете. Да, и аз се надявам на Майнкрафт клипа да ми го харесват, само че... Сам ти си писал коментар, браво, Гого! Да. Настигнах ярд на Вокрик! Бла! Гати! Минах през резачка. Ако чуете на какво играе, той играе на... Познайте. Стикром! Ако играете... В Facebook. Да. Аз може би ще трябва да се чуете малко неща, за което адски много ще съжалявам. Но няма да го правя.
Аз имам цял... Абе... Кой може така ме изиграва, ей? Май Тими, един път ти попали къщата в един World. Как? Кога? Защо? Как? Не знам, И откъде знаеш? защото си говорихме само с него. Тебе те нямаше И беше споделил екрана ли? и ние си говорихме и ми сподели екрана и вика, моля? Какво казваш? Сподели си екрана как ти попалва къщата в един World. А как изглеждаше къщата? Ами една във въздуха, дето се стигаше по много труден начин. Знаеш ли си я? Това е в един сървър, в който вече почти не играя. Защото е затворен. Да, на мултито. Ха-ха. Затворен е. Да. Ха-ха. Тъй, че кой губи? Тими. Всъщност и ние малко губим, защото знаеш колко диаманти имахме. Имахме Колко? цели 5-6. Уха! Това със сигурност е много. Не, За да ги изкопаеш ти трябва доста време. не, знаеш какво стана? Аз първо с админа тествах капани. Капани, значи, Да, казваш. и в единия капан имаше диамант. И аз само взех го, изчезнах и го прибрах къщи, и после на Тими му дадоха още 5. Тъй, че... И ти си му ги взел. Не, Ха-ха-ха! просто Ти си още му... имахме 6 диаманта. Така хитричко си ги свихме. взел той с диамантите и той губи. О, 29 левел вдигнах. Още малко и ще мога да обменям експит за коинси. Дем. Един път много яко минах през... Не точно през резачката, но скочих на дъба с резачка, дето имаше на него. И отскочих от него и ми вика бокс джъмп. Сещаш ли се? Да. И сега... Аз прекъсвам ли? Ми малко. Сигурно. Аз още малко. И спирам клипа. Добре. Защото е? Какво? Защото е на колко минути? Не знам. Ха. Окей. И довиждане за сега от мен. И от мен. Чао, чао.